Исус Христос изпълва нашата същност и битие със Своята благодат, като стана участник на човешкото естество, за да станем ние участници на Божественото естество. Затова за вярващият животът без Христос е живот без съдържание. Смъртта без Христос – непроходим мрак и тъмнина. Истината без Христос е трагично и нестихващо търсене. Всичко във Вселената без Христос е едно ужасно безумие, непоносима и безмислена борба – ад. Безвъплатеното Божие Слово светът потъва в безчовечието, жестокостта и безумието. И това е нашето ежедневие в света и живота на земята. Човекът неусетно се завладява от греха. Нещастният аз човек, кой ще ме избави от тялото на тая смърт, изповядва и пита светия апостол Павел. Кой друг, освен единородният Божий Син, освен Бог, който е любов и дойде да лекува уния, които имат сърца съкрушени? Той не обикна, защото е любов. Дойде да не потърси, приеме, освободи от присъдата и осъждането, да не прегърне и постави като добрия пастир на раменете си. В Христос ние сме единни и обединени с всички човеци, защото Бог е любов за всички човеци. Ние сме призовани да свидетелстваме за истината и нека свидетелстваме с живота си за нея, да молим винаги Господа да ни посвещава, да ни освещава и да ни пази от каквито и да са били отклонения от истината да се дадат православна вяра.